За съжаление, няма нито един пример на така процъфтяло миньорско селище, а забогателите от добива на руди на полезни изкопаеми, в случая на злато, са единствено инвеститорите. Политиката за инвестиции в модерни технологии, опазване на околната среда, грижа за хората и партньорство с общината са фирмена култура, която ще бъде изцяло пренесена и при работата по проект Брезник. Здравейте, казвам се Николай Гълов. Аз съм представител на инициативен комитет, който стои за този проект. Аз не съм жител на град Брезник, но съм инвеститор в град Брезник. Имам две успоредни дейности тук. Едната е кръвекомплекс, който има 22 служители. Също така имаме и проект голям с пчелни семейства, кошери, над 500 пчелни семейства. Аз лично съм за този проект, тъй като мисля, че това е едно богатство, което е в града. И ако има добра воля на общината и на колектива, който се е взел да го направи този проект в качество на Срелмедет, българска фирма. Не ви ли притеснява, че този проект е твърде захаросан? Т.е. подчертават се само ползите, без да се подчертават евентуалните негативи, които биха били нанесени. Няма проект, при който да има на 100% само ползи. Съгласете се. Значи, искам да ви кажа, аз започнах с това, че съм инвеститор. Съм инвестирал много сериозни суми в този регион и мисля, че аз няма да направя някаква грешна точка, която да повлияе също нашия бизнес. Напротив, аз виждам в този град един потенциал. Тук има много безработни хора, които имат нужда от работни места. Ние икономическата страна не я коментираме. Коментираме последиците за екологията и за природата, за региона. Един разумен човек ще прочете, ще види, има информационен център, ще се запознае с технологията и начина и добива на златото, което за бъдеще се случи, и се вижда, че няма нищо общо. Вижте сега, естествено, че инвеститора има интерес да представи нещата в най-добрата им светлина. Инвеститор, аз просто съм един... Вие сте в подкрепа на инвеститора, нали? Това е вашето изказване. Подкрепа и съм в подкрепа за развитието на града, тъй като трябва да се създаде работни места, трябва този град да се развива и то... На каква цена? На каква цена? Да. Значи... Защото и Челопеч се развива, и Крумовград се развива. Знаете какви са там реакциите на хората срещу това, което... Това не са паралелни сравнения, убеден съм в това. Ако трябва да търсим някакви паралелни сравнения, може да дадем Панагюрище. Това е проект срещу проект, който е със същата суровина, която се добива. Виждате на какво положение града, как е развит. Виждате Брезник, виждате хората, които казват какво ги мъчи. В Панагюрището и хората ме посещат. Тук в Панагюрище няма вода. Няма вода. Цитирам брошурата на инвеститора Trace Resources ЕОД. Въздействие върху околната среда. Съществува известен риск от намаляване на дебита само на полските чешми и каптираните извори Долна Дъбовица и Каменец от южния склон на местността Бърдото. Здравна инспекция откри още арсен, както и опасни бактерии. Частичното бедствено положение в града продължава. Златодобиването навсякъде замърсява околната среда и то сериозно. Значи примери имаме за Панагюрище и въобще навсякъде, където е. А дали ще наруши екологията, така както описва самата фирма, няма никаква опасност. Но както дават независими експерти, се вижда, че опасността е потенциално много висока. Какво се изразява тя? Изразява се примерно в костохранилището, което според някои от специалистите се отлага олово, което е там с изчисленията за 10 години е около 15 тона олово. Така, на второ място града или района е безводен. Значи опасността да бъде Брезник и Брезничко да остане без вода е съвсем реален. На трето място с създаването на работни места се също спекулира, тъй като града няма такива специалисти. Има нужда от работни места, но те са ниско квалифицирани. Трудно могат да си намерят място, така както представят добива и развитието на мината в Брезник. Опасността града да бъде разсипан, желязната вода унищожена е съвсем реална.
с мината и с използването на взривните вещества, които, както са описани, са некъде по 450 кг на смяна и с близостта до Брезник ще доведе и до опасността за сградите в Брезник и най-близките къщи. Всъщност най-много ще закъсат не Брезник, ще закъсат местата, които са надолу. Слаковци, Сопица. Значи, така както се говори в Панагюрище и околните села около Панагюрище, ще закъсат чак Батановци, Перник също, тъй като ветровете от тук ще духат към Перник. Там и към София. София не е капсулирана. Километра, да. Мисля, че не е етично фирмата показва само добрите неща. Това ни плаши. Защото че е прекалено хубаво, за да е истина. И в ползите да ги има, но прекалено много са ни ползите. Много е захаросана цялата история. Да. Второто нещо, което се говори, че ще са големи ползите при 3-4% концесионна такса, при положение в Европа е 52-50%, значи ползите са никакви. Почти никакви. За държавата са никакви. Вероятно, тук ще се отпуснат някои средства, но инфраструктурата ще бъде също силно нарушена, тъй като се говори за камиони от порядъка на 130 тона. Шума, който ще дойде от каменотрошачките и много други неща. Ето това ни притеснява. Да. След това, точно и другото, което казахте, държавата, примерно липсва сериозно или въобще не се говори да се подпише договор при нарушаване, примерно, на тези показатели, които ни ги дават, как ще бъде обезщетено населението или въобще хората тук. Това въобще липсва. Липсва като перспектива. Моето изказване ще бъде първото критично изказване. Но то Здравейте всички, които сте тук. Започнахме по този начин, защото точно преди 13 години, на 17 януари 2013 година, в същата тази сграда, но в съседната зала, се състоя общественото обсъждане, както които видяхте в началото. Това срамно събитие за Брезник, което даде възможност дъщерната фирма на Сериална Дев Трейс Resources, тогава сега вече Брезник Минералс, да получи концесия и да разработва златодобивното находище, което се намира за Бърдото. Много съм щастлива да ви видя тук, защото се оказа, че е въпрос на голяма смелост да дойдеш в този град и да заявиш позициите си, що се отнася до бъдещето на града, до неговата чистота, спасена природа и до здравето на хората. Благодаря ви, че сте тук. Най-напред искам да започна с това, кои сме ние, които организираме това събитие и защо го организираме. Ние сме Сдружение Земя за екоустойчивост и местна яснота, което е създадено само преди няколко месеца с желанието да направи нещо, за да може инвеститорските намерения, които продължават да натоплят в нашия край, да бъдат спрени и да заявим това, че всъщност гражданите на една община или едно населено място са тези, които имат правото да кажат какво искат за бъдещето на своите деца. Ние обаче трябва да подчертаем, защото днес в едно онлайн издание, което всъщност е публичния пиар на инвеститора, бяхме обявени отново в политическо пространство, така че няма как да не започна. Това не е оправдание, това е просто фактология, че ние сме една гражданска, нестопанска, непартийна и неполитическа организация, чиято най-важна цел е да опази природата, чистотата на въздуха, водата и земята на Брезник и околните села, както и здравето и живота на хората му.
Мисля, че не искаме нищо лошо и се надявам, че всички, които сте дошли тук, искате също точно това. Така, искам да започна с нещо, че всъщност ние всички, когато се обединим, имаме възможност да направим много. Когато обявихме тази информационна среща, чиято цел е да обясни какво се случва и какви са инвеститорските намерения за бъдеще, нещо, което инвеститора, въпреки че обяснява колко е прозрачно всичко, което прави, той не го обяснява. Трябваше ние да разкриваме, трябваше да се явим на сесия на Общински съвет, трябваше да бъдем нападнати, че го оповестяваме публично. И въпреки това, след това се покрие не излезе никъде. Но ние искаме хората на Брезник да знаят, за да могат сами да решат съдбата си. И да знаят, че когато се обединят, никой инвеститор и никоя градска управа не може да ги спре да постигне това, което иска. Живеем на прекрасно място. Аз не съм родена тук и нямам корени, но преди 19 години със семейството ми закупихме имот в село Видрица, съвсем близо до Брезник. И тогава местните ме посветиха в мястото, казвайки ми, че на селото му викат курорто, защото е най-чистия въздух, който по характеристики бил много близък до въздуха в Банкя. Водата била възможно най-чистата, липсата на промишленост осигурявала чистота и на почвата, на растенията и на всичко, което вирее в този край. Нямаше как да не се влюбва в мястото. През 2015 година с 4 си деца дойдох и заживях тук заедно с съпруга ми и моето семейство, за да можем да осигурим израстването им по най-чистия възможен начин, да отглеждаме храната си и да им дадем възможно най-добрия старт в живота. Чисто цяла политическа партия? Почти да. Почти да. Освен това, скоро всички от тях ще бъдат пълнолетни, така че се надявам да дадат своя глас. Тогава, през 2019 година, обаче нещата вече се бяха променили и аз с ужас разбрах, че на първото, което е в центъра на града, реално започва златодоби. Златна мина се открива и започва златодоби. Това е нещо, което може си. Сигурна съм, че споделяме този ужас с всички вас и вие също сте го изпитали, когато сте разбрали или когато съответно са събудили всичките тези опити. И как да кажа, концесията беше дадена, но когато малко по-късно, няколко години по-късно стана ясно, че има второ инвеститорско намерение за търсене и проучване в голяма площ в същата тази община, тогава стана ясно, че гражданите трябва да направят нещо. Така, този същия инвеститор, който дълбае от известно време Бърдото, го придобива с пълни сили. 95% на концесията вече е придобита и е негова собственост. Така че не на Милин камък, на първото златодобивно находище, което скоро ще започне да се разработва. И за това, скъпи брезничани, искам да ви кажа, че нашето брезничко Бърдо е все по-малко брезничко, все повече Сарязко. Така, въпреки непрекъснатите мантри за прозрачност и откритост, това, че започва процедура за втори проект, не бива оповестено, както казах, и за това днес ще си говорим. Ще си говорим за всички проекти на инвеститора и какво означава те за града. Тук сме от притеснение, тук сме от желание да направим най-доброто за нашия град. И сме тук, за да ви кажем, че няма нищо незаконно, нередно или опасно в това ние да се съберем и да се противопоставим на инвестиционното предложение, когато смятаме, че то застрашава природата, здравето и бъдещето ни. Напротив, това право е изрично гарантирано от закона. И затова сега ще ви цитирам основния закон на нашата държава, Конституцията на Република България, чието 39 член алинея 1 гласи: всеки има право да изразява мнение и да го разпространява чрез слово, писмено или устно, чрез звук, изображение или по друг начин. Член 41 алинея 1 гласи: всеки има право да търси, получава и разпространява информация.
Алинея 2 от същия 41 член гласи: гражданите имат право на информация от държавни органи или учреждения по въпроси, които представляват за тях законен интерес. Отново от Конституцията, член 42, алинея 1. Гражданите навършили 18 години имат право да избират държавни и местни органи и да участват в допитвания до народа. Член 43, алинея 1. Гражданите имат право да се събират мирно и без оръжие на събрания и манифестации. За събрание на закрито не се изисква разрешение. Член 44, алинея 1. Гражданите могат свободно да се сдружават. Член 45. Гражданите имат право на жалби, предложения и петиции до държавните органи. И най-важното, член 55. Гражданите имат право на здравословна и благоприятна околна среда в съответствие с установените стандарти и нормативи. Те са длъжни да опазват околната среда. Наблягам на длъжни. Всички тези членове, алинеи и точки от Конституцията са конкретизирани и доразработени в Закона за опазване на околната среда, Закона за пряко участие на гражданите в държавната власт и местното самоуправление, Закона за достъп до обществена информация и в още много законови и подзаконови актове от нашето законодателство. Това означава, че всички ние имаме право да бъдем информирани и да се информираме за всичко, касаещо населеното място, без страх. Без страх, без анонимност, с имената и с лицата си. И това наше право ни гарантира нашата безопасност. Трябва да ни гарантира нашата безопасност. Законодателството ни дава това право. Така че всякакъв опит от страна на община, инвеститор или институция да възпрепятства свободното сдружаване на гражданите е противоконституционен. Разбирате какво е това противоконституционен? Освен това, публичната критика, протестите, медийните изяви и становищата срещу дадено инвестиционно предложение са напълно законни. И най-вече това означава, че всеки гражданин не само, че има правен интерес да оспорва решения, които застрашават околната среда, но и длъжен да го направи. Това са преки права, които всеки от нас притежава. Скъпи съграждани, надявам се, че ви е станало кристално ясно, че нашата активна позиция по въпросите, касаещи златодобивния бизнес в района, както и местното управление, не е и не може да бъде тълкувана като проблем. Тя е права. И ако приемем, че въпреки яснотата по този въпрос в законодателството ни, някой биде нападнат, преследван, клеветен или съден за гражданската си позиция, тъй като страната ни е част от европейското семейство, има още по-горни европейски и международни договори и конвенции, които могат да бъдат и са гарант за спазването на правата ни като граждани. Нито инвеститор, нито институция може да ни отнеме това право. Когато ни обвиняват, че ние сме против развитието, те го правят, защото ние задаваме неудобни въпроси. Ние изпълняваме ролята, която демократичната държава ни е дала, да бъдем колектив, когато има риск решенията да се вземат в полза на малцина и в вреда на мнозинството. Когато задаваме въпроси, когато се организираме, когато изразяваме несъгласие, ние не нарушаваме закона, а ние го прилагаме. Затова ние, членовете на Сдружение Земя за екоустойчивост и местна яснота, не се колебаем да питаме винаги, когато информация по даден въпрос липсва или са налични трудности при намирането. Тъкмо така, търсейки, четейки и питайки, достигнахме до информацията за други проекти на инвеститора, получил вече концесия за златодоби в района, различни от рудник Милин камък. И съм сигурна, че всички ви имате силен интерес тъкмо към въпросите, касащи проектите на Брезник Минералс, преди Trace Resources в Брезничко, и за това сте тук. И така, проект Милен камък. Започваме с него. Това е проекта, който вече все още златодобивът не е започнал, но вие всички знаете къде се намира концесионната площ. Виждате камионите, които пътуват във всички посоки до там и знаете какво се случва в общи линии. Проект Милен камък се нарича разработвания към момента рудник за добив на ценни метали, намира се на южния склон на Брезничкото бърдо. С решение на Министерски съвет номер 637 от 21.08.2015 година на Trace Resources ЕОД е предоставена концесия за добив на подземни богатства по член 2 алинея 1, точка 1 от Закона за подземните богатства. Това не е толкова важно. Всеки може да го провери, като на 26.01.2016 година е подписан договор за предоставяне на концесия с министъра на енергетиката. Какво означава това? Общата площ на находище Милен камък възлиза на 1534 декара,
Но общата концесионна площ, обща площ за реализация на инвестиционното предложение в неговата цялост възлиза на 2199 декара. 2199 декара е пълната концесионна площ. И включва както площта на находището, така и необходимите площи за изграждане на надземния равничен промишлен комплекс и производствената зона и обогатителната фабрика, площта на съоръженията за управление на минни отпадъци, насипище за стерилни скални маси и хвостохранилище. Временно депо за хумус, водоем за управление на оборотните води, резервоар за съхранение на техническа вода и инженерна инфраструктура на площадката. Тук отварям една скоба само за да кажа, че това, което току-що ви цитирах, е цитат директно от договора за ОВОС, за оценка за въздействието върху околната среда, доклада за оценка за въздействието върху околната среда, като в така описания цитат вече има изменения, но за това ще стане малко по-късно. В началото в инвестиционното предложение и в ОВОС-а се говори за едно депо за хумусна почва, както и едно насипище за стерилна скална маса. Обаче малко през 2024 година, преди една година, малко повече от една година, има предложение и изменение, разрешение да се направят, така че вече има разрешение за направяне на 12 насипища. За тези, които не знаят какво означава насипището, това е място, където се складират почвени, скални и други производствени маси. Т.е. това е нещото, което е отговорно, най-много отговорно за замърсяването на въздуха и за разнасянето на фини прахови частици, много от които съдържат вредни вещества, които се съдържат в скалната маса и водата, защото знаете, че златодобива е съпътстван с голямо замърсяване от металите и вредните вещества, които се съдържат в самите скали. Тоест тези смлени скални маси или съответно някои от тях се твърди, че са стерилни след добив, но тъй като все още нямаме добив, такива все още нямаме, биват насипани свободно и при силен вятър те се разнасят навсякъде. София е по въздухи на 30-30 няколко километра и тя не е защитена от фините прахови частици, които, но за това след малко ще кажа повече експертите. Само ще ви разкажа фактите. Срокът на концесията е 240 месеца, 20 години, но може да бъде удължен, което се прави обичайно, докато находището бъде напълно изчерпано. Възможното удължаване е до 15 години според договора за концесия, като в този срок не се включва предвиденото време за демонтаж и рекултивация. Концесионната такса, нещо, което предполагам, че всички много се интересувате, концесионната такса е определена в размер между 1 и 4% от стойността на добитите златно-сребърни руди, като разликата зависи от рентабилността на нетните приходи, т.е. количеството на продажбите и стойността на материали. Т.е. каква е цената на златото и среброто към момента на добива, тъй като няма добив обаче, по закон, както отрицателна рентабилност или нулев добив, концесионната такса се плаща и тя не може да бъде по-малко от левовата, вероятно вече евровата, равностойност на 152 892 щатски долара, като половината от нея влиза в държавния бюджет, а другата половина в бюджета на общината. Според договора, концесионна такса трябва да започне да се плаща след 5-та година от подписването на концесията, която е станала през 2015 година, или ако все още не е започнал добив, най-късно до 7-та, т.е. 2022 година, концесионерът трябва да започне да заплаща такса на държавния бюджет и на общината. Така. Според публикация в един местен пиар пространство на инвеститора, който отразява едностранчиво всичко направено от него и всичко останало не влиза в сферата му на интерес. Така, според публикация, която добре отразява положителното направеното инвеститора, така, в края на 2019
2022 година е платена първата концесионна такса, както е по договор, а в публикация от следващата 2023 се вижда, че градската управа е предвидила с част от парите 2023-2022 е платена, 2023 е предвидено с част от парите да се ремонтира кухнята към болницата, да се направи ремонт на улица Йордан Милев в центъра на града и да се плати проект за парка над болницата. Дали през следващите 2023, 2024, 2025 са постъпвали суми от концесионни такси? И ако да, какво ги е вложил градската управа, не се споменава нито в изданието, нито на сайта на община Брезник. Ние ще продължим да питаме и в един момент ще го научим. Когато го научим, ще ви кажем. Във всеки случай, за 4 години, в които би трябвало да има концесионни плащания, положителна промяна в благоустройството на града и околните села не се наблюдава. Ако греша, поправете ми. За миналата 2025 и настоящата 2026 година плановете на дружеството е да довършат строителните работи и са закъснени повече от 6 години от първоначално заявеното да започнат добив. Според думи на самия инвеститор, към момента се доизгражда трета наклонена шахта за достъп до галериите, както и самите галерии, които са 7 на брой. Закупено оборудване на обогатителната фабрика и тя самата се изгражда в момента, като първоначалното намерение е за флотационен метод, след това за гравитачна флотационна. Хранилището ще е с площ от 220 декара, а предвиденият обем възлиза на 3 милиона кубични метра. Количеството на отпадъка от обогатителната фабрика, които ще постъпват в хранилището, възлизат на 250 до 255 хиляди тона на година, включително стените. Депонирането на отпадъка от обогатителната фабрика хвост ще се осъществява чрез хидротранспорт във вид на пул. Пак ще ми обяснат, надявам се, експертите. В доклада по ОВОС е оказано, че се предвижда годишен добив на златосъдържащи руди до 300 хиляди тона на година, като тяхната преработка в обогатителния комплекс ще осигури 45 хиляди до 50 хиляди тона годишно концентрат. Предвиденият средногодишен добив е 69 000 тона руда среден добив, със средно съдържание на злато в рудата 5,35 грама на тон и средно съдържание на сребро в рудата 15,9 грама на тон. Всеки може да сметне какви са крайните цени на средния добив, който се предвижда. Така. При флотацията е предвидено да се използва калий фанилов ксантогенат и дидиофосфат или меркаптобензотиазол. Извинете ме, че се препълвам в тези думи, че много са нетрудно да ги кажа. Като пенообразовател ще се използва метил изобутил, карбинол, а като сулфидиращ реагент ще се използва меден сулфат. Аз си позволих да погледна какво означава това за хората, за природата, за водните организми и за цялата околна среда. Ще остават хората, които ще говорят след мен да уточнят, но ако не го направят, всеки от вас може да види какво е това не са безобидни вещества. И най-малко. Така, през 2019 година стигнахме до следващия проект на нашия инвеститор. През 2019 година, вследствие на подадено през 2016 година заявление, Трейс Resources получава разрешение за търсене и проучване на строителни материали, както го описват в землището на село Бабица, което отстои на 2 км от Брезник. Срокът е 1 година. Инвеститорът твърди, че ще вложи 34 000 лева в проучването. Намерението на инвеститора е да използва скалните фракции според него в етапа на строителството на рудник Милен камък, както и в бъдеще за обратно запълване на отработените минни пространства в находище Милен камък. С други думи, за запълване на земните кухини след изчерпването на златоносната руда. Един такъв проект е гаранция за още по-голямо влошаване на качеството на въздуха, шума, концентрацията на фини прахови частици и прочее. За наша радост обаче, след запитване по закона за достъп до обществената информация, получихме отговор от Министерството на енергетика, че поради непредставяне на проект по оценка на въздействието върху околната среда, и наречения ОВОС, или съответното решение от компетентните институции, че такъв не е необходим, Брезник Минералс, преди Трейс Resources, не получава удостоверение за търговско откритие за находище в Бабица. И накратко искам да ви запозная с това, което е най-притеснително за нас и най-добре се открива от обществеността, проекта Магнитец, чиято карта всички
видяхте да се прожектира зад мен, а там има и малки брошурки, които можете да вземете, за да гледате кои села влизат в нея. В отговор на заявление за откриване на процедура за предоставяне на разрешение за търсене и проучване на подземни богатства от 6.10.2020 година от страна на Trace Resources ЕООД, сегашно Брезник Минералс, на 3.08.2022 година Министерството на енергетиката публикува официално обявление за откриване на производство за разрешение на търсене и проучване в площ Каменица в община Брезник. Въпросната площ е с размери 64.7 квадратни километра или приблизително една пета от площта на цялата община. Вход е разглеждане на документация и разрешение от страна на Министерството на енергетиката на самото търсене и проучване. Това за тези, които още не са разбрали, е открита процедура за създаване на още една мина на територията на община Брезник. Какво е видно от годишния отчет на дейността на Брезник Минералс ЕООД? Към 31.12.2024 година е разгледана и приета от Министерството на енергетиката работна програма за извършване на търсещо-проучвателни работи на метални полезни изкопаеми в площ Каменитец. Предстои подготовка и одобрение от Министерски съвет за разрешение на търсене и проучване. По изискване на информация по Закон за достъп до обществена информация получихме частичен достъп до информация, касаеща проект Каменитец, от която става ясно, че относно откриването на производство по предоставяне на разрешение на търсене и проучване на метали и полезни изкопаеми и полезни подземни богатства, 3 министерства съгласуват процедурата с възражения, като това означава, че инвеститорът трябва да подготви документацията си малко по-прецизно и тя да удовлетвори тези възражения преди да бъде продължена процедурата. Тоест това не означава, че тези възражения спират процедурата, не, напротив, тя си тече. Така, ние жителите на община Брезник трябва да се възползваме от това време, за да обединим усилията си и да кажем нашето твърдо не на този нов минен проект в общината ни и дали можем да го спрем. Категорично да. Дали ще е лесно? Не. Няма да е лесно. Но обединим ли се, можем да го направим. Повече за това как гражданите могат да победят инвеститорите и да запазят природата, здравето и живота си, ще чуете от представители на граждански организации, които вече го направиха успешно. Благодаря ви, че сте тук. И последното, което искам да отправя от вас като точка от моето изказване, е, че вече 13 години ние слушаме обещания. Ще цитирам част от тях. Работни места. На същото това обсъждане от януари 2013 година, за което става въпрос, Ваня Денева, в ролята си на управител на Trace Resources, заявява, че само в етапа на строителството за хората от Брезник ще се разкрият над 400 работни места. Какви са фактите? Към края на 2024 година, според информация, която извадка от годишните доклади за дейността на Trace Resources, сега Брезник Минералс, има 61 служители. Към момента, според една неофициална информация, служителите са 98. Повечето от тях на практика почти всички са специалисти и не са от Брезник и селата. Второ, какво ни обещаваха? Високи заплати, които започват от 1000 лева нагоре през 2013 година. Днес, 2026 година, на 15 януари, е публикувана обява за работна позиция от същия този концесионер с заплата, обявена, брутна заплата 620 евро. Тоест, въпреки многократното поскъпване на живота, заплатите остават на равнището от преди 13 години. Трето, обучение на местните хора в мини специалности, за да могат да заемат полагащите им се места и да получават съответно работни заплати. Това обучение трябваше да се осъществи в селско-стопанска гимназия Никола Вапцаров. Не само, че местните не бяха обучени, ами гимназията беше закрита 3 години по-късно. Четвърто, преодоляване на опасностите от безводие и засушаване, изграждане на инфраструктура. Никога, откакто има питейни язовир, Брезник не е бил толкова зле по отношение на водата. Всички преживяхме това лято. Брезник все още на режим. Пето, желязната вода. Беше обещано тя да бъде съхранена и разпространена, да бъде рекламирана. Данни за наличие на арсен след сондажните дейности в близост и намаляване и почти пресъхване на изворите са днешните факти. Шесто, полза за общината. Това може да се тълкува двусмислено. Ползи за общината. Факт е, че Брезник изглежда трогателно неугледен към момента, въпреки изсипалите си инвестиции.
Седмо, прозрачност и свободен достъп до информация. Да помните друго обществено събитие, на което концесионерът да ви е запознал с намерението, плановете, етапите, до които се е стигнало, начинът на работа, освен това злополучното от преди 13 години, което по процедура му е било необходимо, за да получи концесия. Няма друго. Осмо, мониторинг. По закон 4 пъти годишно трябва да се провежда мониторинг на вода, почва, въздух. Но да сте виждали резултати от пробите? Не стига, че инвеститора сам се контролира. Няма независими контролни органи. Инвеститора сам трябва да проведе мониторинговия контрол, но и не изнася публично данните. Освен това, в един от последните си документи твърди, че между 2025 и 2029 няма нужда да се извършва действие по мониторинг, понеже дейностите не предполагат замърсяване. Тук не става въпрос. Моля? Той ли го решава това? Това е Техническо задание към Министерство на околната среда и водите или към РИОСВ? Всичко това са документи, които ако някой има интерес, могат да му бъдат предоставени или да му се окаже къде може да потърси, защото уверявам ви, не е лесно да бъдат намерени. Не става Аз ако може да отговоря, значи на практика той го е решил, казал е на съответните компетентни органи и те са се потопили просто дъното на Марианската планина. Просто тия хора командват държавата в момента и никой не може да се... И последно искам само да ви кажа, че ние не сме против бъдещето, не сме против развитието на региона, дори точно обратното. Ние сме против решения, които са взети без нас и за наша сметка и ние знаем, че имаме право да знаем, да питаме, да не се съгласяваме и да изискваме гаранция, не обещания. И най-важното, имаме право да решаваме какъв да бъде Брезник след 10, 20 и 50 години. Златото може да се изчерпи, водата, земята и здравето не могат да бъдат върнати. Затова тази среща не е край, а е начало на информиран, законен и достоен граждански разговор, за което ви благодаря.